Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Happy Wheels. Ти да започнем, разбира се, скоро не сме минавали 10 000 лайка и ще ядете бой. Така че, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Имам една изключително приятна и интересна новина за днес, която съм сигурен, че ще ви хареса. Знаете, че съм наживо от 16.00. Да, ама не. Днес ще започна в 18.00, като обаче няма да стримвам от нас. Знаете, че миналия месец получих този лаптоп, който ми е главно за работа. И днес ще стримвам за първи път от него, като ще отида на гости на друг ютубър. И ще направим двоен стрим, който ще бъде с различни предизвикателства. Като разбира се, няма да играем една игра през цялото време, направили сме си програма за около 4-5 различни игри. Така че започваме в 18.00, самите предизвикателства ще ги разберете по време на стрима. А, ако не знаете къде стримвам, то това е във Facebook, като линк може да откриете най-горе в описанието. И разбира се, ако искате да ползвате отстъпки в ZOMBG, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21. А сега, да започваме! Татко! Мисля, че сме избрали грешният път. Ха, времето е прекрасно. Млъквай. Добре, Сашко, млъкваме. И потегляме напред. Какво има тука? Лизбийки? Моля? Интересно. И техният касетофон ми пречи да се кача. Добре, това е игра плюс 3. Поне не правят нищо. Не мога да се кача заради касетофона. Абе, хора! Това е като тука четворка, моля ви се! Не мога да го мина! А, добре, с малко повече засилка успях. Няма да ви прекъсвам, мили дами! Пст, пст, ще разкарам сина ми. Тройка, искате ли да правим по-късно? А то тука, че чак седи и ги снима. Ха, бе, дядка! Ще ти взема телефона, няма ми снима жените, майко мила! Какво стара тука, бе? Айде, всичко замина. Летяш, дракон. Няма да ме убиеш, нали? Майко мила, абе, трябва да се засилим. Този дракон май пада по-надолу. Героя ми май тежко се надруса. Пещера. Оле-ле. Тук назад видях нещо, искам да видя какво е то. Ага, сега ако мога да се изкача, ще бъде цяло чудо. Не, защо трябваше така да става с ръката ми? Буквално нищо не направих. О, още едно драконче. Плашещо е как седи и ме гледа. А това колело е като бавно развиващо. Или по-скоро... Как се самоубих? Добре. Па хубаво, че не стигнах много надалеч. Надявам се този път да не се съм убил от този малък камък. Ето така. Идеално. Още едно драконче. А, убих го. Съжалявам. Не беше нарочно. Ръката ми замина. Тези дракони са убийци. Моля. Ръката ми пак замина. Това трябва да го убия този път. Обесен човек. Ха-ха-ха. Ай! Ударих му крака с главата си. Въжен мост. Мале, много ме е страх по пъти по такива. Винаги имам чувството, че ще се скъсат. Точно когато аз ходя. Как умрях отново? Добре, тази игра вече ми лази по нервите, а това е едва първото ниво. По принцип, знаете колко много съм рейджвал на нея. Като съм играл Супер Марио нивата и някакви други глупости. Сега, за да не си чупим нещо... Добре, изпадна детето само. Важното е, че аз съм добре. Сега, този проклет въжен мост трябва да го мина на пълна газ. Няма да успея. Моля ти се, моля ти се, моля ти се. Добре, успях. Опа, мога ли на това дърво? Опа, добре. Въпреки, че нямаше нужда. Въй, голям дракон. Не ме изяждай. Боц. Боц. Какво трябва да стане тук? Оу, изкарах си акъла. Тази статуя представя техният господ.
А, накрая не го дочетох. Трябва да помогнем, за да убием дракона. Окей. Какви са тези дървенца, бе? Вей. Хора, според вас, кой ще победи? Аз или дракона? Пишеше, че тази пещера е смърт. Дали е вярно? Не знам. Май не трябваше да падам насам. Без да искам стара това нещо, наистина. Оле, отивам все по-надолу. Отивам все по-надолу и това не ми харесва. Къде се заврях за бога? Айде, умрях. А, стигнал съм до дракона? Добре. Мале! Не знам как това не падна върху мен. Ударих го? Май? Леле. Забрал съм си контролите. Добре, този път го ударих наистина. Сега ще ме смачка, нали? Олеле, стават все по-големи. Ааа! Сашко, помогли ми! Йес! Изпълши го! Това беше много добро! Изкарам я къла накрая. Къде съм? S69. Добре, поне са оцелили клетката, в която да ме вкарат. Какво е това място? Жена, мъж и аз какво съм? О-оу! Капсула 63. Абе... Аз май съм бъдещето? Оле-ле! Май паднала някаква бомба! Трябва да активирам тази врата преди да мога да я отворя. Добре. У, робот! Въй, маняк, моля да се не ме убивай! Така. О, асансьорче. Така. Идваме насам. Тук имаме човек, който е умрял. Сега, по стълбата ли трябва да сляза или? Не, това трябва да го прескоча. Ух, добре, че не ме прободе. Свобода. Да, всички искаме свобода. Още жертви. Как ти се щупи крака, бе? Това е ел табло, предполагам. Сега... Май го отворих. Крака ми заяде в стена! Не, бе! Абе, гаден крак! Мора да се разкарай се, не ми трябваш. Гадно черво такова! Добре, бе, не може само на мен да се случва това! Добре, разкарах го. Разкарах се и двата крака. Малко съм инвалид, не обръщайте внимание. Така, отворено е. Сега трябва да падам в тази шахта ли? Оле-ле, когато червата ми пречат да върва. Това какво е? Оу, аз съм мъртъв. Това не ми харесва. Тук има камък. Айде, прескачай, Сашко. Опа. Моля ти, скажи ми, че си асансьор. Не се чупи! Хей! О, момиченце! Здрасти, как си? Имаш и куче, как се казва? Чоки! Имаме свещ. О, най-накрая друг човек. Ти си Мария. И това е мъжът ми, Дейв. А роботите превземат света. Трябва ни помощ. Ти си единственият ни шанс. Ао, аз трябва да унищожа всички роботи. Ама защо аз? Вие сте също живи. Аз съм даже без два крака. Значи, надявате се на инвалид да ви спаси. Е, бах ти мързерите сте, значи. План е да го убием просто. Бах ти бруталния план. У, здравей, зомби. Продължавам напред. Само не знам как от канала ще го убия, ама добре. Оле-ле. Така. Сега, излизам от тази шахта. Е, тук си е нормален свят. Как така от шахта отидох в нормалния свят? Убита лисица. Фокс е умрял.
Тук имаме някакви къщи. Помощ. Май трябва да се кача нагоре, да. Ама от прекрасните ми крака не мога да се кача. Аз ще се самоубия, казвам ви. Погледнете, аз изкачам върху тялото. Са напред май. Пре, вървим бавно. Трябва да дам назад. Имаме някакъв бутон. Този бутон докъде води? Ама аз не мога. Добре. И сега? Нещо не разбирам. Добре, прескочих го просто. Гаден робот. Започваме битка, скача му! Той не ме видя. Дупка! Добре, ето че стигнахме отново до този мост. Сега трябва да скочим. Мале, добре, че не се самоубих. Така, живеем. Хора не са позволени. Сега ще стане лошо. Вижте го този, какъв е. Май ще трябва да се бия с него. Аз си щупих крака сам. Това е страхотно. Бате, това пада много бързо, бе. Аз как да го ударя? Къде е той? Аха! Удри! Хайде де! То ми каза да се приготвя да умра. Майко! Така, предполагам, трябва да натисна този бутон. И той умря! Често казвам, очаквах аз да го шибам, а той имал само един бутон. С който мога да го убия. Какво стана тук, бе? В каква гора съм? Виждам нещо умряло, това не ми харесва. Нещо се щупи. Това ми изглежда като... дух! Оле-ле! Тъй като детето ми замина, ще се върнем от начало. Така, сине. Моля ти се, махи се от тука. Само ми пречиш. Абе, малко го убих преди даже да сме почнали, ама... Това е друг въпрос. Видяхте ли го този дух? Клонче. И преди паднах в тази дупка. Това мога да го прескоча май. Гледайте са. Тарзан в действие. Не. Това не е Тарзан в действие. Това е капан! Помощ! Очаквах да бъде скрит път. Явно не е. Добре, на детето му разказах играта. Съжалявам. Този път ще прескочи тази дупка. Така, добре. Всичко е точно! Това ме изплаши. Кабавно и спокойно. Караме ние в тази горичка. Огромна дупка. Тук ми трябва по-голяма засилка. Така. Айде! Давай! Прескочих я. Така. Мисля, че трябва да се върнем в дупката, която не ми харесва. Само че, ето така. Мале! Добре! Имаше нещо там! Луд психопат. Колко време ще ми отнеме да мина това ниво? Ето го! Майко, тук трябва да дам рязко назад сега. Всъщност не. Можех да продължа напред. Гъс! Бързо! Настигаме! Излязох успешно най-накрая. Така! Тази проклета гадна гора. Какво става тука, бе? Мале. То как спече. Какво има тука, бе? Ненормалник! Добре, прескочиме. Нямам идея как успях, но да.
Кристално езеро. Измъкнах се, не мога да повярвам. И така, хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и да не забравяйте да дойдете на стрима. Ей, това беше всичко за днес. Бабай и до утре!